Римляни, 4 глава. И тъй, какво ще кажем, че нашият отец Авраам е придобил по плът? Защото ако Авраам се е оправдал с дела, има с какво да се хвали, само не пред Бога. Понеже какво казва Писанието? Авраам повярва в Бога и това му се вмени за правда. А на този, който върши дела, наградата му не се счита като благодеяние, а като дълг. А на този, който не върши дела, а вярва в онзи, който оправдава нечестивия, неговата вяра му се вменява за правда. Както и Давид говори за блаженството на човека, на когото Бог вменява правда, независимо от дела. Блаженни онези, чието беззакония са простени, чието грехове са покрити. Блажен онзи човек, на когото Господ няма да вмени грях. Впрочем, това блаженство само за обрязаните ли е или за необрязаните? Понеже казваме, на Авраам вярата се вмени за правда. То как му се вмени? Когато беше вече обрязан ли или още необрязан? Не когато беше обрязан, а необрязан. И той прие обрязването като знак и печат на правдата чрез вярата, която имаше, когато беше необрязан, за да бъде той отец на всички, които вярват, макар и необрязани, за да се вмени в правдата и на тях. И отец на онези обрязани, които не само са обрязани, но и ходят в стъпките на онази вяра, която нашият отец Авраам е имал, когато е бил необрязан. Понеже обещанието към Авраам или към потомството му ще бъде наследник на света, не се даде чрез закон, а чрез оправдаването посредством вяра. Защото ако са наследници тези, които се облягат на закона, то вярата е празна и обещанието суетено. Понеже законът докарва не обещание, а гняв. Но където няма закон, та няма и престъпление. Затова наследството е от вяра, за да бъде по благодат. Така че обещанието да е осигурено за всичко потомство. Не само за това, което се обляга на закона, но и от вярата на Авраам, който е отец на всички. Както е писано, направи ти отец на много народи, пред Бога, на когото повярва, който съживява мъртвите и извиква действително съществуване онова, което не съществува. Авраам, надявайки се без да има причина за надежда, повярва, за да стане отец на много народи според реченото. Толкова ще бъде твоето потомство. Без да отслабне във вярата, той си даваше сметка, че тялото му е вече замъртвяло, понеже бе на около 100 години, както бе замъртвяла и сарената отрова. Обаче относно Божието обещание не се усъмни чрез неверие, а се закрепи във вярата и отдари слава на Бога. Уверен, че това, което Бог е обещал, той е силен да го изпълни. Затова му се вмени и за правда. Това пък, че му се вмени за правда, не се написа само за него, но и за нас, на които ще се вменява за правда, като вярваме в този, който е възкърсил от мъртвите Исус, нашия Господ, който беше предаден за прегрешенията ни и беше възкресен за оправданието ни.